Добър ден, удобно ли е? Кой се обаждаш? Силвио Митев от компания за недвижими имоти купи в България ви притеснява. Аз с брокерчета не работя. Да, вярвам, че е така, вярвам, че са ви звъняли десетки брокери, но искам да ви уверя, че моля, отделете ми съвсем малко време. Да, вярвам, че е така. Няма нужда да ви обещавам по телефона, да ви обяснявам какво правим, какво не правим и така нататък. Въпросът е, че имота ви има голям потенциал и не сте успели с цялото ми уважение да го предадете добре в обявата. Имайте в предвид, че имаме строителна компания зад гърба си, голям човекопоток от клиенти, които можем да пренасочим, понеже имота ви е в района. Отделете ми 5 минути, не повече, 5 минутки на живо очи в очи да се срещнем и тогава ще разберете каква е истинската разлика. Ако пиете кафе, предлагаме едно от най-хубавите кафета в града и естествено в един от най-луксозните офиси. Имаме паркинг, няма да се чуете къде я паркирате. Добре, ще ви пусна директни координати и ще ви закарат на паркинга. Ще се радвам да се запознаем. Благодаря, с доверие. До скоро.